Знаете ли онова странно чувство, че ви наблюдават? Миеш чиниите, гледаш сериал или просто се взираш в тавана и изведнъж го усещаш. Поглед. Непоколебим, мълчалив. Абсолютно непоколебим. Обръщаш глава. И ето го. Седи въгъла на стаята, неподвижен като египетска статуя, а златните му очи са вперени в теб с интензивност, каквато никой друг човек не ти е показвал през живота си. Какво му минаваше през ума в този момент? В продължение на векове отговорът винаги е бил един и същ. Кой знае? Котките са мистериозни. Но науката най-накрая е дала отговор. И отговорът е толкова изненадващ и вълнуващ, че завинаги ще промени начина, по който го гледате. Защото когато котката ви гледа така, с тази мълчалива, пълна интензивност, тя не вижда човек. Той никога не го видя. Изследователи, изучаващи поведението на животните, са прекарали години, опитвайки се да разберат как домашните котки възприемат хората. Заключението беше обезпокоително. За разлика от кучетата, които ясно разпознават разликата между хората и животните, котките просто не правят тази разлика. За нервната система на вашата котка вие не сте собственик, осигурител или висше същество. Ти си котка, голяма, бавна котка с жалки рефлекси, но все пак член на племето си, равен на себе си. И това възприятие променя абсолютно всичко. Когато потърка лицето си в краката ви, щом ви види в коридора, той прави това, което би направил с всеки доверен член на колонията си. Маркира ви с жлезите на лицето си, казвайки на света: това същество е мое. Когато издава това тихо мяукане при зори, той не иска храна, той ви поздравява. И този поздрав е запазен изключително за вас, защото възрастните котки в дивата природа не мяукат една на друга. Този деликатен език е измислен специално, за да общува с вас. Той избра това. Ако се държиш като котка за него, той очаква да спазваш правилата. Съществува древен кодекс на честта, който управлява съвместното съществуване сред котките. И когато го нарушите, без да го осъзнавате, нещо вътре в тях се наранява. Сред котките, уважението към пространството на другия не е студенина. Това е най-висшата форма на уважение. Когато една котка се отдалечава, тя не ви отхвърля. Тя упражнява правото си да съществува по свои собствени условия. А когато настоявате, когато насилвате контакт, който тя очевидно не иска, не сте нежни. Ти си типът компания, която никоя котка не иска наоколо. С течение на времето този модел създава мълчалива емоционална дистанция. Той спира да те търси, спира да стои близо, спира да мига бавно, когато погледите ви се срещнат. Той не те е изоставил. Просто е научил, че сближаването може да бъде непредсказуемо. Има момент във връзката, който носи емоционална тежест, която повечето хора никога не спират да усещат. Тогава той меси хляба в скута ти. Това бавно, ритмично движение на малките му лапички, очите, които бавно се затварят, мъркането, което пулсира като древно сърце. Това поведение има толкова примитивен произход, че предшества всеки съзнателен спомен, който животното може да има. Това е рефлекс, развиван в първите дни от живота, когато котето се притиска към корема на майка си, за да се храни. Това е първият жест на любов, който котката научава. И когато се появи отново в зряла възраст, това може да означава само едно нещо – ти си майката. На най-първичното ниво на инстинкта, вие сте източникът на топлина, сигурност и абсолютна защита. В този момент ловецът изчезва. Суверенното и мистериозно мустакато същество изчезва. И това, което остава, е кученце, което е намерило своя дом. Сега идва частта, която обръща всичко с главата надолу. Прекарал си живота си, мислейки си, че си негов защитник. Но в неговите очи ти си най-уязвимият член на колонията. Той забелязва всичко, което ти не забелязваш. Че ушите ти не долавят подозрителния шум в 3 часа сутринта. Че обонянието ти не открива опасност преди да пристигне. Че спиш твърде дълбоко и реагираш твърде бавно. След това той заема позицията. Когато седи до вратата на банята, тя е нащрек. Когато лежи в краката ви, тя наблюдава. Когато ви следва от стая в стая, тя е на патрул. А когато донесе този мистериозен дар в краката ви, тя се опитва да ви научи как да оцелеете. Да отхвърлиш този жест с отвращение, за него е все едно да игнорираш ръката на някой, който се опитва да те спаси. И ето я, най-болезнената истина от всички.
Тъй като те вижда като център на своята колония, емоционалното му състояние е изцяло обвързано с твоето. Не по поетичен начин, по буквален и биологичен начин. Когато сте тревожни, кортизолът в потта ви се променя. Дишането ви се ускорява. Позата ви се напряга. И котката ви засича всяка от тези промени, дори преди да сте наясно с тях. Той не разбира, че проблемът е в шефа му или в дълговете му. Разбира, че компасът на колонията е загубил северната си точка. Котките, които живеят с хронично стресирани хора, развиват нервен цистит, дерматит, депресия и компулсивно поведение. Защото съществото, което би трябвало да бъде тяхното безопасно убежище, се е превърнало в източник на бурята. Вие не сте просто стопанин на котката си. Вие сте атмосферата в дома и ритъмът, който тя следва, за да знае дали денят ще бъде безопасен или не. И така, след всичко това, какво всъщност си ти за котката си? Ти си партньорът, когото той избра, равният, когото реши да защити, майката, която никога не забрави, хоризонтът, към който се обръща всяка сутрин, за да реши дали си струва да отвори очи. За това малко същество с мустаци и златни очи, ти си цялата вселена и той те избра. Не от задължение. Не защото отваряш консервата с кучешка храна, а с мълчаливата и пълна капитулация на някой, който е намерил в този тромав гигант най-безопасното си място на света. Въпросът, който остава, е прост и невъзможен за пренебрегване. Ти ли си думът, който той заслужава? Ако това видео ви е накарало да видите котката си по нов начин, споделете го с някой, който също има котка у дома. Може би ще помогнете на някого да разбере за първи път колко много е обичан. Оставете коментар по-долу какъв жест от вашата котка никога не сте осъзнавали, че е акт на любов до днес. Чета всяка история тук с голяма обич. Абонирайте се за канала и включете известията. Всяка седмица има ново потапяне в мистериозния свят на тези, които са избрали да споделят живота си с котка. Грижи се добре за онези, които те виждат като цялата вселена.